Здравейте, аз съм Стефания и съм студентка първи курс връзки с обществеността и съм от София. Аз съм Майкъл, първи курс връзки с обществеността. Определено, че ще ги чета. Че ще ги чета. Няма изпит без криза, така че второто. Надявам се и двете. Така да е само едното. И за сега получавам това, което очаквах. Очаквах нови запознанства и ги получих. Забавен и спокоен. Хора, къде ще ядем? Да запомня всички имена в групата. Със сигурност да запомня имената. Дори на приятелите в групата си не помня имената. Не съм на общежитие, така че не знам. За щастие не съм на общежитие, но съм бил. Няма съвет, там си е борба просто за оцеляване. Като цяло да нямаме толкова дупки между лекциите Да има повече кафе машини и вода в автомата. в последния момент. В последния момент. Петък, защото тогава нямаме лекции и уикенд е по-дълъг. Вторник, когато сме до 12. Правя си записки, за сега не съм ги чела, но преди сесията ще се наложи. Правя си някакви записки, но не ги чета. Илонка се казва. Не.